Добро утро с новините в 7. 883 са новите случаи на коронавирус у нас. При направени 10541 теста. Положителните проби са дали 8% от изследваните. В болница се лекуват 3033. В интензивно отделение са 277 души. Починали за денонощие са 54 пациенти, като излекуваните са 780. По данни на Центъра по заразни болести, британският вариант на вируса е засечен в София, както и в областите София, Пловдив, Пазарджик, Монтана, Хасково и Благоевград. Все още не са изследвани достатъчен брой хора, за да се оцени разпространението му. Новите случаи в столицата отново скочиха. Само за изминалото денонощие те са 226, стойност, която не сме засичали от 7 януари. 3901 са вакцинираните през последното денонощие и така общият им брой надхвърли 54 000. По два пъти са вакцинирани над 17 000 души. Министър Ангелов каза вчера, че се водят преговори за повече РНК ваксини, така ще се компенсират по-малките количества от аденовирусните ваксини. А от днес Чехия въвежда нова система за определяне на рисковите държави за заразяване с COVID и нови правила за влизане на нейна територия. Пристигащите от България попълват предварително формуляр на пътуващия. При пристигането си в Чехия трябва да предоставят и антигенен или PCR тест, направен не повече от 48 часа преди това. 5 дни след пристигането си в страната, гражданите трябва отново да направят PCR тест, като до тогава са длъжни да се самоизолират. От 10 февруари в Австрия влиза в сила нова здравна наредба, според която българските граждани, както и всички други, следва да представят на границата при влизане в страната отрицателен резултат от PCR или антигенен тест, не по-стар от 72 часа. Тест могат да си направят и до 24 часа след пристигането си в Австрия. 10-дневната карантина се запазва, но с възможност за съкращаване след извършване на втори тест. Случаят Навални се очаква да бъде акцент на дипломатически разговори в Москва. На посещение там замина върховният представител на Европейския съюз по външна политика и сигурността Жозеп Борел. Не е планирана среща с руския президент Владимир Путин, но тази сутрин ще има разговор с министъра на външните работи Сергей Лавров. Борел изрази желание да се срещне лично с осъдения опозиционер Алексей Навални. Според него присъдата му е неприемлива и политически мотивирана. Говорителят на Руското министерство на външните работи Мария Захарова определи подобни изказвания като намеса във вътрешните работи на суверенна държава. Осъждането на Навални предизвика протести и масови арести в Русия. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков отрече да е имало репресии, а действия срещу нарушители на закона. Самият Навални призова в послание в Инстаграм своите привърженици да преодолеят страха и да освободят Русия от управляващите кръци. Код червено за опасно време беше обявен в регион в югозападна Франция. Заради наводненията там са евакуирани 80 души. В 9 други области на страната беше издадено предупреждение за повишено внимание след проливните дъждове през последните дни. В столицата Париж нивото на река Сена се повиши до ниво от над 4 метра и заля един от мостовете. Още информация, както винаги, може да намерите на нашия сайт bntnews.bg и, разбира се, на мобилното ни приложение.